Така, привет, дами и господа. Представям ви два ножа близнаци. Такава е поръчката. Вече си имат собственик. Така. И да ви покажа. Ето ги двата ножа. Виждате какво представляват. Абсолютно идентични са. На един е малко, острието му е по-дълго, но това тук не се вижда, защото каниите са еднакви всичко, виждате. Абсолютно. С 2 мм едното острие. Все пак ръчна работа. Нали, няма как да няма малко разлики. Пък дори истинските близнаци също имат леки разлики. И така, да отвориме. Ето така. Капийката има кожа тук да задържа. Така. Ето го самото ножче. Сега ще го премериме, да видим коя беше по-дългото. Това е по-дългото. Имаме точно 10. 100 мм точно. А цялото острие е дълго от тук до тук. 21 и половина. 21 сантима и половина. Така. Това е стомана 1,41,16. 2 мм мисля, че беше дебелината. Ширината е 2,2 и 4, т.е. 2,4. Така. Леки са ножовете. Я да видим този. Колко е му е дълго. Острието. Да. 98 мм. Опа. Така. 98 мм. Така. Сега да видим колко тежат. Двата, как съм ги договорил, аз самият не зная. Така. Зачистваме. Я да видим, вижда ли се. Така. Нищо не е включено. Ето сега е включено. Така. 39 грама 00. А този колко е? Хоп. Този е 41,8. 48. Демек с 2 грама може би по-тежък почти. С 2 грама. Така. Да видим с капийката. Така, този 55,7, 56 грама. Този 55,8, еднакви са. Значи това е ръчна работа все пак, нали се сещате. Като не съм ги мерил, можех да ги догаждам на грамове, но не беше това целта. Надявам се на собственика да му хареса. Той още не ги е видял. Сега първо ще му пратя снимки да ги види. Я да видим. Така под камерата. Виждате как става. Даже не можах да покажа. Така, както и да е. Ножовете режат идеално. Заточил съм ги. Така. Това е за двете ножчета. Какво друго мога да кажа? Не знам, на мен лично доста ми допадат. Така удобна дръжка. Правил съм и други такива. Вижте какъв захват има. Хубава, удобна. Така също може да го хванете. Тук подпирате и режете. За мезенца просто е невероятен нож. Да идете в ресторанта, да изкарате такова нож, ще си нарежете стека. Пържолката просто е върховна. Или където и да е, да идете, чипс да си отворите, нещо друго, опаковка и така нататък. Просто събирате погледите. Това е за сега. Друго не знам какво да кажа.
така. Хоп, ето. Хванаха се в кадър. Да, забравих да кажа, капийката и това дръжката са круша. Така. Това е. За сега надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дарете един лайк. Ако имате някакви въпроси, питайте, споделяйте видеото. И така. Мисля, че това е за сега. Което мога да кажа, доста съм уморен, понеже късно стана. И така. И ми благодаря за вниманието, пазете се и до нови срещи.